Това ден продължава. Отиваме към местния парламент или иначе казано столичния общински съвет, който проведе 5 поредни неуспешни опита да се избере председател на общинския съвет. ВМРО и Синя София вчера излязоха с нова формула как столичния общински съвет да заработи. Затова поканихме Карлос Контрера от ВМРО. Той ще говори от името на колегите си от Синя София по отношение на това предложение, нова формула за разрешаване на тази агония, смея да твърдя вече. Общинските съветници Иван Пешев от БСП и Добромир Иванов от ППДБСС. Драгомир Иванов. Да. Извинявайте. Моя е грешката. Господа, давам думата първо на господин Контрера, за да каже каква е тази нова формула. Разбира се, ние вчера, предполагаме, част от нашите зрители вече горе-долу са наясно. Столичният общински съвет да избере временен председател до приемането на сборния бюджет на столичната община за 2024 година, след което той да се оттегли от поста. Какво следва обаче след оттеглянето му? Пак ли влизаме в същата ситуация? Преди да говорим за оттегляне, нека да видим дали въобще ще тръгне. И тази формула... Дайте да разкажем за формулата. Тезата за временно председателство я развих още на 30 ноември на едно от заседанията на Общинския съвет, защото се видя, че с този подход, който беше възприят от Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София, стигнахме до никъде. Тоест, трябва да намерим изход, за да може да заработи съвета, да се конституират постоянните комисии, поне част от административната работа да се отнята, тъй като е твърде вероятно, съвсем скоро администрацията съвсем да закъса. Затова идеята е за временен председател, за да не се допусне примат на някоя от големите партии, които очевидно се пазят една от друга. Понеже беше поставен и въпроса за така наречените плаващи мнозинства, нашето предложение с общинските съветници от Синя София е в Общинския съвет да се разглеждат само въпросите, които на председателски съвет, в който участват представители на всички групи в Общинския съвет, няма обструкции, т.е. безспорното, което ще позволи една част от работата, която сега не може да влезе в Общинския съвет, поне да мине съвета да се произнесе и администрацията да продължи административната процедура. Предложили сме и кмета Терзиев да участва доста по-активно в тези разговори, защото той се е дистанцирал с идеята да си представи една програма за управление в Общинският съвет, да си направи предложенията за промяна в администрацията, имаше заявки в тази посока и в крайна сметка да се опитаме Общинският съвет да заработи. Аз не виждам друг изход от ситуацията в момента, тъй като очевидно големите политически групи странят една от друга и не могат да постигнат нито някакво мнозинство, временно или трайно, нито могат да подпишат коалиционно споразумение и ние стоим и ставаме за смях на софиянци. Не може да се отиде и на избори, понеже и с експерти по изборно право говорихме. Няма ситуация в момента, в която, тъй като имат заседание, с една единствена точка, избор на председател, пет поредни. Общинския съвет обаче заседава. Понеже видях господин Антон Хекимян на кадрите, които въртят колегите ни, да кажа за вас, уважаеми зрители, че ГЕРБ също бяха поканени да участват в тази дискусия, в търсене на отговор на въпрос. Как ще продължи работата на Общинския съвет, какво ще се случи със средствата за всички нас, като граждани на София, но те отказаха. Последно към вас имам въпрос и давам на колегите ви. Какво става, ако влезем в хипотезата? Тази формула, която предлагате, бъде възприета от вашите колеги. Оттегля се временния председател до приемането на сборния бюджет, той е прият вече бюджета, приемаме го като хипотеза, оттегля се. Може и какво да става? Не бъде прият, но поне да бъде разгледан. Да. Какво става след това? Този човек се оттегля пак. И пак се връщаме в изходна ситуация или? Условието за оттегляне е с цел временното да не стане за постоянно, мимо волята на по-голямата част от общинските съветници. Тоест, пак ако не са успели да постигнат мнозинство, големите групи казвам, този временен председател при изричното съгласие на абсолютно всички би могъл да продължи да действа, но така или иначе, дали той ще си подаде оставката или не, постоянните комисии вече функционират. Разбрах. Има заместник-председатели на съвета, които ще си останат. Разбрахме. Благодаря ви, господа, че имахте търпението. Беше важно да изчистим всичко по отношение на предложението на по-малките групи в Столичния общински съвет. Господин Пешев,
Как БСП възприемат тази формула? Склонни ли сте да я подкрепите, за да се отпушат нещата, касаещи средствата наистина и това, което е важно за гражданите на София, а не за политическото его на една или друга политическа формация? Извинявайте, казвам го директно. Ами, това е един работещ модел, който предлагат колегите, но тук ще направя една скоба. Ние имаме решение на нашите колективни органи да издигнем отново наш кандидат за председател на Общинския съвет. Каква цел, при положение, че очевидно нямате подкрепа? Ние сме колективна партия и това са решенията на нашите органи. С каква цел? Какви са мотивите, аргументите на този аргументите на това колективно решение? Че като партия, която стигна на балотаж в рамките на 4000 гласа, само разлика, стигнала до балотаж, може би председателското място на Общинския съвет е редно да е от наш представител. Теглим чертата и разбираме, че БСП няма да подкрепят предложението на малките групи на по-малките групи в Столичния общински съвет. За момента няма да. Господин Контрера, не се обиждайте, че наричам ВМРО и Синя София по-малките групи с по-малко съветници. Ние използваме тази терминология. Да, казвам го, за да не звучи грозно. Аз не съм чул до момента. Само, моля ви, да дадем думата на господин Драгомир Иванов, понеже той вече е представител пък на най-голямата група. Която е колкото втората и как третата взети заедно. Ще подкрепите ли това предложение? Това предложение, много се радвам, че господин Контрера го възприел, защото то беше артикулирано от нас. Кога беше артикулирано? На заседание на Общински съвет. Кога да е? Кога? На последното заседание в декември месец. Аз от 30 ноември ви обяснявам, че трябва да тръгнем в тази слушателя. Хайде да се изслушваме, защото да се чуят тезите на всички. Важно е и за вас да чуете дали... теза. Ма може пък да ви подкрепят? Може да виждат резон в това, което вие казвате. Ама то не е въпросът да подкрепят. На 18 декември на заседанието на Столичния общински съвет ние официално издигнахме Грети Стефанова за временен председател на Столичния общински съвет. Така. И ясно заявихме тогава, че точно за да се отпуши работата на Общинския съвет, ние издигаме Грети Стефанова, за да заработят комисиите, да си разгледаме бюджета и в този период да може да случим това, за което сме избрани, защото търпиме сериозни негативи вече от гражданите. А защо трябва да е госпожа Стефанова? Защото решихме, че след като Бонев, е сработил... Защото разбрах, не се подкрепя, пробват с някой. Два пъти го пробвахме, господин Бонев, въпреки че е водач на нашата листа, въпреки че има 25 хилядни преференции, явно колегите от другите политически партии не го приеха. А и задавате ли си въпроса защо? Чакайте сега. Моля ви, не задавайте вие въпрос, трябваше ги задавам. И тук ще ви попитам след малко пък вие защо не подкрепихте Грети Стефанова. Мога да ви отговоря веднага. След малко, да, ще ви дам... Веднага мога да ви кажа. Нашата номинация на Грети Стефанова беше точно както се случи в националния парламент с Вежди Рашидов. Който вие не подкрепихте. Тогава. Но беше избран с другите политически партии с гласовете. Да, за жалост, в Столичния общински съвет абсолютно добре. Никой говорим не подкрепи. Говорим пак в минало време. Сега имаме нещо на масата ново сложено, новото старо го наричате вие, защото вие казвате, че сте подходили по аналогичен начин на това, което в момента се предлага. Обаче, от 30 ноември сега го предлагат говоря. По-малките групи в Общинския съвет. Те търсят начин, по който да се отпуши работата. И пак казвам, не става въпрос за политическо его, а за парите на столичани, защото тези пари на практика ще са по проекти и по инфраструктура за София. Така, има 100 милиона отпуснати с държавния бюджет сега допълнително, така, които влизат в бюджета. Ще възприемете ли тази идея на по-малки След групи? Като сме предложили веднъж, би следвало да. А да коментираме кой точно би следвало да бъде, това е следствие на номинация, каквато добре. Няма към днешна дата. Господин Контрера, сега ми кажете, защо не подкрепихте кандидатурата на Грети Стефанова защото... и каква би била номинацията от малките групи сега за председател? Временен. Защото госпожа Стефанова категорично като председателстващ в момента не се справя с ръководенето на заседанията и то е очевидно. Госпожа Стефанова не познава правилника, нищо, че има два или три мандата в Общинския съвет зад гърба си и си позволява да нарушава открито правилника, като не спазва разпоредбите за даване на думата, за реплики, дуплики, не подлага на гласуване предложение. А представителя на промяната не знам доколко е запознат с разговорите, които са водени в Общинския съвет, но въпросите, които на 27 декември с професор Лилко зададохме към промяната бяха, окей, ние разбрахме, че те биха подкрепили идеята за временно председателство, но
Ние ги попитахме и нещо друго, на което още нямаме отговор. Какво кажете? Бихте ли подкрепили фигура извън вашата група? Защото в момента това е ключов въпрос, между промяната друго. Се държи последния начин. С 23-ма съветници те твърдят, че трябва да вземат цялата власт, включително и в общинския съвет. И БСП го твърдят. Ама ние затова сме в патова ситуация. Нормално, смисъл нормално е всеки да иска. Не го твърди. Вие казвате преди малко, че сте втора политическа сила и ще си дадете своя кандидатура. Отговорна партия и конструктивна партия взе участие във всички разговори с Продължаваме промяната, включително и в последните с господин Терезиев в средата на месец декември. Бяхме изложили нашите приоритети краткосрочни, средносрочни и дългосрочни за управлението на София. Имаше голямо припокриване в политиките, които и колегите от промяната биха предложили в Столична община, но бяха преминати едни червени линии, именно паметника на Съветската армия, който посред нощ с едно фенерче с флекс беше нарязан. Да. Добре. Кажете ми обаче, вие от Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София. Ще подкрепите ли временен председател, ама не от вашата група? Нека да чум името на този временен председател и същото ще се коментира на група дали ще бъде същия подкрепен. Считаме, че би следвало да бъде от нас председателя временния като цяло, защото имаме 40%+ в София и това е сериозна разлика. Факт е, вие ни го показахте, видно, че не ни стигат на няколко пъти. То не беше нужно да ви го показваме, то е нарисувано. Господа, ви моля само да се изслушвате. В тази връзка считаме, че трябва да бъде Продължаваме промяната, но както показахме неведнъж с нашите действия до сега, с издигането на господин Бонев, с негласуването, умишлено оставяйки инициативата в колегите, след това с номинацията на Грети Стефанова по обективен критерий, какъвто е възрастта, и те отказаха, пак сме готови да бъдем диалогични и да изслушаме всяко едно разумно предложение и да гласуваме в посока. Тоест, оставате вратичка отворена. Категорично оставяме отворена вратичка. Да обсъдите и да подкрепите евентуално някой извън вашата група. Точно така, Столичен общински съвет трябва да започне работа. Това е напредък. Заповядайте, нека да колегата ви. Моля ви, господин Контрера, не сте в индивидуално интервю, съжалявам, че ви правя така забележка. Изслушвайте се. Абсолютно в случая разговорът е с цел една. Да видим има ли диалогичност, която се надяваме да видим вече след колко месеца. От колко месеца работи от Столичния общински? Два месеца. Крайно време е вече. БСП категорично ни затварят вратата. БСП не затварят вратата. БСП издига собствения си кандидат в рамките на следващото така заседание. Така да, това означава, че затваряте вратата за обмислене на предложението да има временен председател. Те могат председател. Да подкрепят нашия председател. Нашия кандидат за председател. Не затваряме вратата. Хайде, господин Контрера, давам ви сега на вас думата и тук има един много ключов въпрос. Кое ще бъде вашето предложение за временен председател? Защото това е ключовия въпрос, от който зависи вероятно и каква подкрепа ще се събере. Бъркаме малко стъпките, пак ще ви върна на 27 декември. Тогава беше зададен принципният въпрос към промяната. Те биха ли подкрепили фигура от другите групи? Все още нямаме отговор. Днес сме каква дата? 5 януари. Ако те нямат решение, че могат да подкрепят общински съветник от друга група, очевидно е, че няма значение каква вие ще бъде фигурата. Вие чухте колегата си преди секунди, който каза, че вратичката от... Разбира се, извинявайте, да на мен да ми кажат, тук имаме предложение за вас, за репортера в предаването, ама няма да ви кажа кой е, защото трябва да ми кажете дали ще подкрепите неговата кандидатура, когато се обсъжда на високо ниво, дали той ще започне работа или не. Аз ще искам да видя за кой човек става да въпрос. Да зададем въпроса, бихте ли подкрепили кандидатурата на Има такъв народ? Тя е на масата, така или иначе. Бихте ли подкрепили кандидатура на общински съветник от Синесов? Сега, аз имам чувство, че ние действаме като малките деца и не се разбираме какво си говорим в общинския съвет. Не сега, в общинския съвет. Не, в общинския съвет. Защото очевидно малките политически партии така. Са три. Има такъв народ. Така. Имат кандидатура. Тримата общински съветници от Синя София са ясни кои са. И аз съм единствен представител на ВМРО. Така. Очевидно се предлага, след като големите не могат да си поделят влиянието, така. Някоя от тези групи да получи подкрепа за един общински съветник, за да се избере председател. И не знам какво си правиме на... Не мога да го обясня вече. Пак ви връщам вече на моя въпрос. Вие имате ли яснота в Синя София и ВМРО, чието представител сте вие, кое ще бъде името? Кой би могъл да бъде кандидата? Кандидата би могъл да бъде както господин Пламен Данаилов от Има такъв народ, както господин Люнков,
както господин Иван Сотиров, както господин Иван Йонов, така мога да бъда и аз. Въпросът е, тръгваме ли да преговаряме за име с идеята, че няма политическо решение, както казаха от БСП, да не се подкрепя друг. Защото ако има такова решение, или ако има решение, че ще се подкрепя само представител от конкретната група, то разговора става безсмислен. Може и аз да греша, понеже не съм била общински съветник и със сигурност не смея да кажа, че съм експерт по местно самоуправление, обаче някак си ги представям нещата по друг начин. По-скоро си го представям на първото ви заседание за новата година. Вие от малките групи, Има такъв народ, Синя София, ВМРО, да излезете, да предложите един кандидат и тогава вече да се дадат политическите решения съобразно през вота. В политиката нещата не се случват по този начин. И да се аргументират защо е този кандидат, респективно ако ние имаме наш кандидат отново, както е Грети Стефанова, във връзка с това, че тя е най-опитният кандидат такъв, има обективен критерий. И както казах, че те са големи другите партии, но ние сме колкото втората и трета взети заедно. Мисля, че вече го споменах. Може ли един детайл? Така, че не, сме големите... не, само искам да дам думата на господин Пешев. Не сте равнопоставени в дискусията. Искам да му дам думата и на него. Как очаквате вие да се развият събитията? И кое е нормалното за вас? Сега да се излезе с политическо решение на всяка една група? Или първо да се предложат кандидатите с мотиви за това, защо се издигат? Най-нормалното е политическите групи да имат своето политическо решение преди заседанието на Общинския съвет, за да може да е ясно кой в каква посока иска да върви. Както ние още преди нова година имаме нашето политическо решение, а то е наш представител да бъде предложен отново за председател на Общинския съвет, така трябва да направят останалите групи. Господин Контрера ясно го каза. Искрено се надявах за колегите от БСП, след като са в студиото тук, че и те вървят в нашата посока за избор за временен председател, защото тогава ще даде много по-лесно, но това, което чувам, не ни обнадеждава. А вие ще излезете ли с политическо решение преди кандидатурата? Дали бихте подкрепили или не? Вие го казахте своеобразно в преди минути тук. Да, искаме обективен критерий. Искаме човек, както ние излязахме на сесия на Общински съвет и заявихме, че нашия кандидат е Грети Стефанова по тези причини и ние по същия начин, както господин Контрера, заявихме, че ще до одобряването на бюджет, до започване работата на комисии, като имаме готовност и на база електорална тежест да изберем тези комисии, а не защото сме най-големите и да налагаме каквото и да било. Ние от самото начало сме пределно диалогични. Аналогично е, ако сме в Народното събрание, примерно да сме с 100 плюс депутата. Ма почерпете опит от там за ротация. Ние точно това направихме. Опитахме с господин Бонев, който е водач. Оттеглихме господин Бонев. След това отказахме да издигаме кандидат в името на това другите да изберат техен кандидат. И това не беше възприето. След това точно почерпихме опит от Народното събрание, както там издигнаха господин Вежди Рашидов. Ние издигнахме по същия критерий Грети Стефанова. То пак не получи припознаване от колегите. Аз обясних защо обаче. Кога е първото заседание? Защото тя ме към финала. Господин Контрера, кога е първото заседание на СОС сега за новата година? Говорим за 11 януари, следващия четвъртък, но събеседника от промяната пропуска два детайла. На срещата на 27 декември последното, което обявиха от тяхната група е, че продължават да държат на кандидатурата на госпожа Стефанова, което обезсмисля този разговор. Това ще бъде следващия ми въпрос на 11 януари. Не случайно ви питах за датата. Вие ще излезете ли с обща кандидатура с колегите ви от Синя София, Има такъв народ? Ще внесете ли? Ако имаме декларирано съгласие от поне една от големите групи, че те биха подкрепили кандидатура. ГЕРБ какво мислят, защото отказаха да участват днес при нас? Тезата на ГЕРБ не се е променила и от предходните заседания. Те се държат малко като дръпнати настрани. До момента не са направили заявка дали всъщност те искат председателското място и е хубаво да го кажат. А ще подкрепят ли вас с тази идея за временен председател? Имате ли отговор? Не, категорични са, че не искат временен председател, но аргумента срещу временния председател, техният беше, че това дало възможност за плаващи мнозинства. Затова и аз акцентирам върху нашето предложение. А що е толкова лошо да има плаващи мнозинства? Винаги е имало плаващи мнозинства. Какъв е проблема, ако се решават проблемите на хората? Че господин Хекимян трябваше да каже нещо, за да бъде против. Но друго, нашето предложение на председателски съвет в дневен ред да се включват само безспорните доклади, което изключва плаващи мнозинства по интереси. Така че този аргумент на ГЕРБ отпада. Но на мен ми е любопитно. Те имат ли претенция към останалите групи общински съветници да получат председателското място или няма? Готови ли са, продължаваме промяната, да говорят с ГЕРБ за това председателско място и
това да бъде основата за формиране на някакво мнозинство. Добре, втория въпрос. Не. Ето го. Моля само да ми кажете, на 11 януари е възможно, т.е. да изкарате кандидатура. Аз мисля, че ако консултациите, които предстоят в следващите дни, не дадат плод, ще направим ремейк на това, което гледахме 5 за сега. Разбрах. Финални думи. БСП ще имат своя кандидатура на 100%. Да. Добре, и от вас... Финални думи. Разчитаме, че колегите ще озреят... Ще имате ли своя кандидатура? Ще озреят и ще вървим към избор на време на председател. Своя кандидатура ми отговорете на 11 януари ще имате ли внесена? Предстоят разговори допълнително и в нашата група, и с колегите, може би ще има още една среща преди 11-та, с господин Контрерис и на София, и тогава ще може да отговорим по-категорично. Нищо не е сигурно. Аз бих задал в аванс един въпрос. Бихте ли подкрепили, примерно, господин Данаилов, който вече така иначе е кандидатура на малка група? Конкретен въпрос към промяната. Добре, ще го поставя на група този въпрос. Мисля, че те в момента гледат, така че... Няколко пъти се отговори на въпроса, че те първо ще се срещате отново и ще се обмислят някакви кандидатури. Но мога да ви предложа за ко-водещ на предаването. Задавате въпроси. Мили хора, не изглеждат оптимистични тези думи, които чухме през последните минути. И изобщо не съм убедена, че Общинския съвет на София ще заработи на 11 януари, както трябва. Поне да полагаме. Успех ви пожелавам и повече диалог в предстоящите допълнителни консултации, защото очевидно имате още въпроси, които да си задавате и отговори същевременно. Надявам се да се стигне до някаква пресечна точка, защото пак казвам, тук не е важно политическото его на всеки един от вас като представители, избраници на гражданите на София, са важни хората, които живеят в София, очакват от вас да се инвестират средства, да се променя София, да вървим напред като развитие, като европейска столица. Благодаря ви много за този разговор. Продължаваме напред с една реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук, стъпвайки на политическия терен, но вече с поглед към парламента.